Ахой на всички! Аз съм Дидоди и това е втори епизод на The Pack! И в момента съм в началната ни база на спауна. Лично не съм играл много. Какво е това? Фейкари! Не съм играл много, главно съм играл няколко часа от предния епизод, понеже ме нямаше около 4 дни. Бях малко на неразположение, но сега се върнах и те първа, приятели, както обещах преди на клип, сега ще намерим къде ще живеем. И виждам, че тук има някакви промени по спална горе-долу. Тая къща я няма. Тук имаше някаква къща. Мерси за манджата. Имаше някаква къща тук, но вече я няма. Явно Преслав я свалил. Мисля, че той беше построил. И най-вероятно ще почва да прави нещо ново. Да. Обаче аз трябва да видим сега. Да видим какво има ново по спална горе-долу. И тогава ще отидем да си намерим някоя базичка. Мисля да се взема. Някой направил чикън фармър. Къде е месото, е? Вау! Не е долу ли е месото, не макай... Не! Добре, е. Много приятно. За малко ми се чупят краката. Месото явно е някъде другаде. Това така само яйца. Определено. Ще търсим къде се заселваме, хора, най-вероятно. И аз ще трябва да ходя малко да майнвам. Бях събрал 27 левела, но в един стрим умрях малко и... Да, това тук е само яйца. Тук има около 1 милиард кокошки. Виждаме 400 ентитета. Сървър не лагва дори за секунда. Или може би лагва. Не! Да. Имам една диамантна кирка, един диамантен меч, малко яйца, които ще използваме сигурно. Исках да си взема няколко прежди, за да си направя легло, като намерим новото място. И също така, ето тук видях карта. Някой е направил карта, където мога да погледна къде се заселим. Мисля, че е тук. Не искам да го завъртя. Мисля, че ето е тук, може да дойде да видим. Значи, ако погледнем на там. А къде трябвам? То това не се мърда. Не мога да преценя горе-долу. Така, това е нашия остров, нали? Да, това е нашия остров. Значи в момента ние гледаме на тук. Следователно, ако се обърнем на така. Обърквам се. Объркан съм. Мисля, че ето на тук, нататък трябва да потеглим, за да намерим ето тази зона е тук, ми изглежда интересна и не е много далече. Много вероятно да се заселим там, тук виждам някакви червени точки, някакви неща, но също първо да покажа, нашия спаун и после отиваме по задължение. Виждам, че тук също някой е направил пъмкин ферма, която е някаква временна ферма, понеже не виждам нищо автоматизирано в нея. Аз имам планове да си направя някаква голяма ферма, с която да правя емералди, но не знам дали ще от тикви. Ще го измислим. И какво остана другото? На спауна нямам много работа. Те хората вече взеха се заселват по базите си, аз още база нямам, но сега ще се намерим къде ще отидем да живеем. Упс, бурпс, така хапнах преди малко. И да, виждаме тук, това е на Готика вулкана, който изглежда много яко. Готика е много креативен човек. Мисля, че всичко си го прави от воле. Изглежда супер яко този череп. Определено знае как да го направи. Колко знам, ще прави пиратска крепост тук някъде. Ние в този сервер сме се казали, че спомагам взаимно, така че може да се включа по някакво време в проекта му. Това тук го оставя 100% да може да гледа дали е правилно всичко. Изглежда яко, да. Сега, къде ще отидем да живеем? Също така трябва да се направя някакви дрехи, защото това желязо ме е пречупване. Аз в някои от тези бях оставил, мисля, че в Ender Chest-а ми имам желязо. И в момента съм самичък на сървъра, между другото, понеже рано сутринта пристигнах много рано и реших да вляза да си запиша едно епизодче. За да не ви оставя на сухо отново, че 4 дена не съм пускал мои епизоди или 3 дена колко. Така, имам желязо, имам малко диаманти. Имам доста желязо, но това желязо ще го вземем и ще го смелтнем в новата база, като намерим къде е. А сега искам само да се ориентирам. Значи ако това е така и гледаме на него... Следвател на там е пътя. Малко съм объркан.
Нали така е, хора? Ако завъртим, ето е така глава. Да, точно ето така. Да, ето е там трябва хоми. Ами, аз сега ще разгледам някъде тук, в околността, и ако харесам някой място, че така, ако знаете как се въртя главата, аз не мога ли просто да направя правилно картата? Момент да... Не, то няма как да стане така. А, така може... Не. Тя просто е направена така, няма как да я завъртим по друг начин. За да стане правилна. Трябва тези места да отидат от татка и да се завърти, за да е направено, защото сега в момента е завъртено наобратно. Обратно, но ще я оправя по-нататък. Сега, аз отивам да се търся къде живея и когато намеря някакво подходящо място, може би ще се включим, ще направим някаква време на къща и може би ще ходя да копая. И сигурно ще, да, сигурно ще трябва да се поразвия малко, понеже нямам голям избор. И горе-долу намерих място, къде искам да живея. Намерих ето с тези високите планини, където гледахме на картата и тук е точно мястото с пленса. И като цяло ми изглежда горе-долу добре, защото тук е някакво като такова, мога да го изравня малко, да направя някаква яка постройка, която да е тук отзаде с планини и работи, може да пустим лава от там да е като вулкан нещо, ало. А като цяло то спли... А! А! Май има някой тук, който живее или просто временно се е насадил тук, не знам. Не виждам да има някаква къща построена, може би само временно се е... кой е тук, бе? Кой живее тук? Да погледнем дали вътре случайно няма нещо. Така като гледам, някой просто рандомно е сложил 7-8 овце тук. Абе, овце, крави, бе, дидо, крави. Това са крави. Правят му, не правят бе. Така като гледам тук, друго нищо няма. Мисля, че това ще е яко място. Виждате, тези планини са някакви много готини. Мисля тук да се заселя. Не знам дали някой друг живее тук, но ако живее тук, просто сме съседи. Това е, ще сме съседи. Виждаме тук в планините много красиви неща. Мога да направя като някаква пещера голяма, от която се стича вода. О, да, определено. Знаете ли какво? Може би ще живее в пещера. Това тук ми изглежда много яко. И ще направя ето тук един мост, който се изкача и ще влиза в пещерата. Изглежда много интересно по този начин. Обаче така ще направя, но като пещера е тук ще има като отвор, най-вероятно. И нали влиза тук на планкове с подпори и под подпорите ще се стича вода. И това тук ще го направя... сега ми дойдоха плановете. Хора. Но първо ще си направим тук нещо като мини къщичка, за да може да отида да събера малко ресурси. Понеже много зле работата, не се смеят на нещата и най-важното, че ми трябва табелка. Трябва ми табелка, с която да кажа, това е моята зона. Но ще живеем най-вероятно в тази планина. Ще направим нещо като Man Cave, както го нарича Ито. Нещо като пещера, в която ще е наша. И да, защо не направим нещо такова? Ще направим нещо като пещера. Ще е много готино. Ще има няколко отвора, но няма да е така навътре в земята, ми ще е в тая планина. Мисля, че се получи добре. И сега виждате как пънчвам дърво, защото съм адския, разбира се. И да. Но, главно ми трябва да съм правил workbench и за да... Сега ще отида там горе да видим как ще стане номера. Но преди това искам да си смелт на брони. И може би ще ходя на майник експедиция, понеже съм ходил само за 10 минути един път. Събрах малко диаманти, както видяхте, и това беше. Оле-ле, аз съм много тъп, аз нямам такова. Иначе, нямам... Забравих си това нещо. Ендър чест нямам. Ще трябва да ходя да събирам. И диамантите ми останаха вътре. Готамит! Колко пъти мога да изкопая с това? Две, ми ще ходим да търсим диаманти, хора. Няма начин. Искам само да си кръстя, че това е на Didody Place-а, понеже е много важно. Didody Base. Дум-дум-дум-дум-дум. Псссс. Така. Това ще ме е, 100%. Просто го реших, виждате, е така в планината, навътре ще може да копаме. Ще го направим много яко. Може така отгоре да направим нещо така голямо, да го като елеват. Вей, тук има много потенциал в това място. 100% това ще ми е базата. Просто вътре, надолу, насякъде, дано да има вътре кейвове някакви да ги използваме, ще е супер готино. Виждам, там има някакъв отвор. И тук горе има отвор.
Но мисля, че главният ми вход към базата ще е ето тук. А сега отивам малко на кемик експедиция и като събера, поне да събера малко диаманти, да си направя enchanting table и да имам 30 левел, ще дойда да почна да копам тук. И да, виждаме, имаме крави, имаме работи. И това тук ще го напълня с вода, ще е много красиво, защото хода ми е така някакси, ще е като на платформа, ще стига до там, както обясних, и отдолу ще тече вода. Добре звучи, мисля, добре звучи. Тая е планина яцката. Хо, намерих вече няколко диаманта. Общо взето 8. Йей, 8 диаманта, супер. Най-накрая, мисля сега в този епизод да отидем горе в пещерата и да експлорним горе-долу, защото имам колкото повече купая тук долу, толкова повече ми идват идеи как да направим горе, как ще стане супер яка. Просто тук чувам вода от супер много време, съм мъча да намеря къде. И искам да отида да експорна горе, да направя дупката, която ще ми е входната шахта. Една от входните шахти, защото ще имам няколко. Да видим как горе-долу ще стане. Но мисля, че е много, че не искам да чуя откъде е тази вода. От тук се чува някъде, мамка и вода гадна. Ела вода. Все по-близо те чувам. Сега чувам лава. Чувам зомби. Аз съм голям чувател, е хора. Уу, казах ви. Иди чувател. Аз затова съм толкова силен на UFC, защото познавам всяко едно място, къде какво има. Да, и тук нещо светка. Още лава най-вероятно. Някой друг диамант няма ли? Скрънзлива история. Но 8 диаманта са добре. Сега ще си направя... Тук ще изкопам малко обсидиан и ще отидем да си направим и портал горе, за да само да видим. Добре, едно ниво дълбоко. Супер! Сега ще има голямото копане на обсидиан. За малко си помисля, че пак не съм си взел дърво, но този път се запасих. И прибрах се, за малко ще да умра. Добре, че беше нелито да легна да спи. Аз легна да спа и взеха да ме бият. Щях да умра многократно, но сега ще направим... снимай ги сега, като ги написа. Кажете, лесно, не знам какво ми говори. Не знам какво ми говорят, какво ли, на мен ли ми говорят, не ми ли говорят на мен, но знам, че аз ще смелтна малко желязо, защото... Защото имам нужда от него. Така, имаме и лава, един бакет. А те се говорят те. Така че имам и желязо, имам и злато. И сега, хора, мен ще ми трябва още малко дърво. Ще си направя стълби. И ще отидем да копнем там, да видим какво има. Направя така, ще ги направя аз. Какво си мислите ви? Ще съм някой глупав? Не. Дай стълбия, бро. О, мисля, че тази идея е много яка, обаче с мен кейва. Как ми дойде изведнъж? Много съм щастлив. Така, горе-долу, мисля, че като за начало. Сега искам да запазя целият начин как изглежда самата пещера. Следователно, те ли самия кейв, временно ще направим с стълби нещата. И викам, ето е така някакси, е от тук да направим докъве, дано да има кейв тук някъде вътре. Дано да има кейв някъде вътре. И от тук ще направим дупката, е така. Вау, ще стане много яко, от сега съм го замислил просто. Или я да погледна само нагоре дали... Случайно няма нещо, което да не ми хареса, да погледнем отгоре. Супер е, от тази страна е полигато. О, супер е тая, ще стане много яко, просто тук съм го измислял, може би самата планина ще я превърнем фьючуристична. Може би ще има някакви така мостове, дето ще влиза от планина в планина, нагоре ще има някакви въртележки, мъртележки. Абе, като цяло мисля, че се получи добре. Ух, как ще аз чупя краката. А сега тук... Дали няма да има... Нещо. Трябва да направя нещо като скели обаче. Трябва да внимавам как правя дупката, защото не искам да... Да изглежда грозно. И може би ще е добре да отида все пак да видя дали няма да има някой интересна пещера от оная дупка да разгледаме. Нещо чупи се кирката. Добре, че имам още една. О, не. Това не е никак добре.
тук долу, сега ще излезем, нали? А, добре. Това е хубаво, понеже... Да, да, има още догоре. Ще направим да изглежда естетически правилно, но... Като цяло... Това ще се получи, което искам да стане. Даже това помага много, че има... Ще стане по-лесно. Евентуално сега ще е само штрихите, защото искам тук да си направя бикън, да мога да копая по-бързо. Поне в началото. Да мога да изкопая началната дупка, която ще е, нали, мейн кейва, но... тук трябва сега някакси полигато да е. Защото тук ще излиза вода и ще това тук ще го превърнем в река и ще е като ров. Да, определено ще стане яко. Искам само да видя сега като дупка отдалече дали ще изглежда някакси добре. Речем, ето е така. Временно. И тук нататък ще влиза навътре. Някой би битко отвънка, сигурно чуете, но... О, следващия епизод ще почна стабилно да се занимавам с този мейн кейв. Да, сега е много квадратна тази пещера, но... Ще бъде някакси е така. Вупа, още малко по-голям. Надявам се, виждате курсора. Нарочно съм го ставил. Опа, ето е така. Ето е така. Ще е някъде. Нали, от тук ще има мост, ще се влиза. А сега искам да отидем, ето е там, като за края на епизода, да влезем там и да разгледаме докъде стигат тези пещери. Тук видях, че има още други пещери. Тук други входове ще има. Уууу. Трябва насякъде да осветя, за да... Де са ми факлите? Факлите ми малко съм ги оставил някъде. Не пречи. Като цяло насякъде трябва да осветя обаче, за да видя къде какво... Защо и как има пещера. Ай, ще влезем и тук да... Охо, тая пещера е надолу някъде. Просто го виждам как... Ще е огромна. Това ще е няколко хода. От тук също ще се влиза пещерата. И насякъде трябва да... Не, не играме... Ох, ще умра. Ще умра, ще умра, ще умра. Стига ме стреляя. Ми аз ми са счупали дрехите обаче. Насякъде ще трябва да... Осветя по-нататък. Ай, мисля, че стане много яко. Сега тук не искам да чупя нищо, искам всичко да е запазено, архитектически правилно да е всичко. И ще ползвам яко стълби. Само да видя дали не ми стана хадрехите и ще влезе. Да, въй, ще стане много яка тая пещера. Тя после ще ги разкарам, между другото. Всичките тея... Така... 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 За момента става. Ти не ми трябваш, ти не ми трябваш. Ще трябва да ходя дърва да събера, но по-нататък. Но като цяло, да, това няма да е така квадратно, защото гледай, това исках само да видя как ще изглежда отдалече, ако е една дупка, да. Ще изглежда много яко, честно да се кажа. Сега ще видим какво има там, то виж. Ето, тази дупка и тази дупка ма таковаха, че може да стане много яко. И, например, сега може да направим въздушен мостров. Мостров. Въздушен мост и остров, мостров. Е, от тук къде завива вуп, ти се свързва с другото и ще минават като пътечки при самата планина. Ще да е по-яко да е някаква по-голяма планина, да кажем такъв голям байом, дето има такива, знаете. Но нека, нека сега да разгледаме тези пещери, на къде водят, но да е дълбока пещерата. И нататък продължава също още. Ха. Да видим докъде може да слезем тук. Много приятно изглежда. Да, тук е като дупка. И ще трябва да видим горе-долу кое как изглежда. Много, много трудно ще се ориентирам. Но сигурен, че ще успея. Сега, какво не ми трябва? Ще ползвам... Ръбала. За да се кача нагоре колкото мога. Понеже нямам блокчета. И това всичко е кобал, нали? Евентуално... Като почнем да правим всичко... Така не, че трябва да направя тук като стълби за надолу. Това може да ме е някакво като винарно тук. О, ще стане много яко. Оп, чакайте, тук нагоре имаше още път. Трябва да отим да видим какво става. Трябва да се разгледаме бъдещата база. Как ще изглежда. У, кажи ми, че е свързана тук с другото място. Е направо супер. Това е направо адското нещо. Тук мога да направя малко по-красиво. И всичко тук ще е облепено в дърво, стените. Няма да е така гол скала. Ще има пак скала, но повечето ще е такова. Но... И да, видяхте от тук. Влязахме и излязахме тук. Това много яко е.
Искаш ми се да... Ха, това е мега готиното просто. Това проект сам много ми влезе в главата, просто колко яко го измислих, че стане наистина. Може би имах малко дърво да направя като моста, но... Не, моста ще е в следващия епизод на Гран, ще го почнем. Ако тук сега успея да намеря... Да речем... Някой такова... Място към дупка, ще е супер готино. Ще ми трябва да енчант. Аз нямам никакъв... Бърза кирка имам пред. Ще ми трябва да копам мега бързо. Я, в този епизод не съм включил други хора, но кажете ми дали ви харесва, като в предния епизод имаше мега забавни моменти и то сигурно ще има още, защото който не ми кажете, аз обичам епизодите ми да има такива забавни моменти. Даже имах едно клипче от ходихме да търсим... Ходихме да търсим това, където е портала, само забравих името. Фортрес някакъв беше, не е ми. И избягаме от устата, всеки път така ста. И беше забавно, но... Реших да не го добавям, защото видях, че някой друг вече го е постан същото видео и няма смисъл да се повтарям. Сега тук се надявам да намеря пещера, но едва ли. Тук може би ще закопаем надолу. И ще има надолу, нагоре път. Много яко ще го измисля. Това ще ме е като къща, понеже знаете, аз не съм най-добрия билдър, но мисля, че мога да направя един такъв проект много красив. Самата пещера да е като един замък. Такъв. И ще има нагоре пътчета, надолу пътчета, навътре пътчета, навънка пътчета. Всичкото ще е един път. И да, от тук ще се влиза главно с стоба, с мост и подобни неща. Айде да спим поредния път. О, ще стане много яко и там видяхме, че се свързва. Трябва да огледам... Спя, не мога да го напиша, бе, какво съм такъв смотан. Нели... Нели АФК. Хайде Нели, хайде Нели, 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 ще ме погнат монстрите. Хайде Нели, Нели, Нели. Нели. Нели АФК. Каре. Нели АФК, каре, не пречи. It's okay. It's okay. It's alright. Alright. I hope you don't die. It's okay. It's alright. I hope you don't die. О, но да, виждате общо взето. Чайте, ако моях някъде, ало се направя една брадва и ще отидем да... Много ми се иска да ви покажа какво имам напредвид, обаче нямам дърво в мен, а искам да е от дърво. Никакво дърво нямам, за една такова нямам дърво, всичкото го направих. Добре хора, това ще за този епизод, ще е по-кратичък такъв, няма да ви натоварам 40 минутни епизоди да гледате на Vanilla Craft. Като цяло знам, че ви са интересни, но проектът ни ще е супер як, може да ми дадете даже идеи как... Какво по-точно искате да е по-фюристичен вид на планината, смисъл хем планина, хем да е някакво такова модерно, мисля, че е готино, или искате всичко да е по-дървено, по-да е такова неандерталско от едно време, но виждам просто тук как това ще е така, тук ще минава мост, не мога да ви покажа с пръст, но тук ще минава така мост, ще завърта и ще идва тук, от тук ще има от тези планини така нагоре ще има някакви като големи неща, което ще са като... Те да знам като какво, може нагоре да направим Stairway to Heaven. Не to Heaven player, ми Stairway to the... до рая. Тук ще има... Трябва да огледаме от друга страна входове и работи, но това ми харесва хубаво едно, че тези двете са свързани. И да, приятели, аз бях Диоди. Ако ви е харесал епизода, струшайте лайк бутона. Ахой! Но само не да рапе, още да се върваме. Ау, the tall man's treasure. Ахой! We'll be right back.